болката си дом. Нарекох болката си дом, защото все при нея се връщах. Събирах счупеното в мен и пак пред хората се усмихвах. Носих хиляди добре съм, докато тихо се разпадах. И всеки път, щом паднех долу, сама се учех как се става. Не знаеш колко тежи тишината, когато плачеш без сълзи, когато всичко в теб крещи, а светът очаква да мълчиш. Но виж ме сега, още дишам, още нося огън в гърдите си. Не ме спряха бурите, само ме научиха как да вървя през тях сама. И ако някой ден се сринеш, спомни си това: най-силните души се раждат точно след най-тъмната нощ. Имаше дни, в които огледалото не можеше да ме познае. Гледах се и виждах само умора, скрита за две очи, които още чакаха чудо. Но чудото не дойде. И тогава разбрах, че понякога трябва сам да станеш човекът, който чакаш да те спаси. Да, боли и ще боли още. Някои рани не зарастват, но от тях израстват крила, ако не позволиш на болката да те довърши. Виж ме сега, още дишам, след всичко пак останах цяла. Белезите ми не са слабост, те са карта през зада, от който съм излязла жива. И ако светът те щупи, не се отказвай. Понякога точно разбитите хора светят най-силно в тъмното. Не искам лесен път, искам истински, искам живот, който ме кара да чувствам. И ако трябва още 100 пъти да падна, ще падна, но няма да остана долу. Защото аз не съм страхът си, не съм сълзите си, не съм нощите, в които съм мислила, че няма да издържа. Аз съм гласът, който прошепна: стани още веднъж. И станах, и пак ще стана.